Настанете се удобно. Следват 7 минути с видеа от победите на ЦСКА от първата част на шампионата. Приятно гледане. Синия балон се спука. ЦСКА излезе не да играе, а да накаже. Левски мечтаеха за титла. Треньорът им говореше за чудеса. Но нашите момчета показаха кой командва. Събитията в София. Лапухов ги отказа. Янев разнищи Веласкес. Ето унищожи бъдещето на объркания вратар. А 10 червени лъва водеха битката до края. ЦСКА победи. Вечният съперник е на колене. Синята приказка приключи. Това беше битка на умове, сърца и дух. Христо Янев поведе червената армия. На терена той излезе с план, с огън в очите и с тактическа хладнокръвност, която накара Веласкес да изглежда изгубен. Трима в защита, стена от армейска воля. Левски търсеше крилата си. Янев ги беше отрязал още преди да литнат. Мартино и Пастор затвориха фланговете като броня. Лапеня и младият Иванов играха като лъвове. Първото полувреме ги укротихме, а после доминирахме във всеки аспект. С мощен шут, с гняв и гордост в едно. Мълния в синьото небе над София. До последната минута ЦСКА бе отбор, който диша за емблемата и гори за победата. Тактически, физически, психически. Янев матира Веласкес във всяка линия. Това не беше просто победа. Това беше урок по страст. По чест и по червена кръв. Това е ЦСКА. И никой не може да ни спре, когато сме едно цяло. ЦСКА-ре. Точно сега започва битката, която няма право да бъде изгубена. ЦСКА тръгва за 6-та поредна победа, но този път препятствието е коварно. Ботев идва с 3 поредни успеха, 2 от които са размазващите 4-0. Дама противникът заслужава уважение. Но ние сме ЦСКА. Ние сме отборът, който излиза да доминира. Ето е тук да накаже стария му клуб. Брахиме знае отлично какво значи този съперник. И сега с червената фланелка е време да го докаже. Предстои не просто матч, утре е кървава битка за място напред. Битка, в която сърцата ни ще бият в едно. ЦСКА влиза за победа и ще я вземе. ЦСКА-ре. Точно сега започва битката, която няма право да бъде изгубена. ЦСКА тръгва за 6-та поредна победа, но този път препятствието е коварно. Ботев идва с 3 поредни успеха, 2 от които са размазващите 4-0. Дама противникът заслужава уважение. Но ние сме ЦСКА. Ние сме отборът, който излиза да доминира. Ето е тук да накаже стария му клуб. Брахиме знае отлично какво значи този съперник. И сега с червената фланелка е време да го докаже. Предстои не просто матч, утре е кървава битка за място напред. Битка, в която сърцата ни ще бият в едно. ЦСКА влиза за победа и ще я вземе. Канарчетата ни поведоха. Помислиха си, че могат да ни победят. Петко обаче се появи на терена и върна надеждата. Дори когато Пита си спусна дуспа, феновете пяха за ЦСКА. Червените не спряха. Само напред. Ето към Годой. Той ги накара да мълчат. 2 попадения направиха пълен обрат в мача. Феновете ликуват и Цоянев дивее. ЦСКА направи паметен обрат. Той е опасен за хората.
Червените летят високо със седма поредна победа. Годой показва защо е в ЦСКА. Христо Янев ликува. ЦСКА доминира. ЦСКА излезе срещу Спартак. Варна с една единствена мисия – категорична победа. И червената лавина не закъсня. Силен шут на Жордао. Топката опъна мрежата. И първи гол. След това втори. Натиск, скорост, характер. Спартак опита да оцелее, но ЦСКА бе като буря, която нищо не може да спре. Третото попадение разби Спартак, а четвъртия гол бе душата, белегът на един отбор, който знае какво иска и как да го вземе. Това не беше просто 4-0. Това беше заявка, предупреждение и напомняне, че когато ЦСКА тръгне напред, никой не може да го спре. Когато другите се предават, ЦСКА мачка. Когато времето изтича, ето я взе Годой удари. Червеното сърце избухна. Локомотив изравни. Сектор Г замлъкна за миг, само за да се надигне още по-гневен. ЦСКА отвърна. Стадионът полудя. Това е ДНК-то на ЦСКА. Да умираш и да възкръсваш в добавеното време. Това е ДНК-то на ЦСКА. Да умираш и да възкръсваш в добавеното време. Това е гласът на армията. Локомотив удари първи, но ЦСКА не умира. С ярост, с характер, с червено сърце. Обрат. Купата продължава, а пътят е един – ЦСКА. Честита победа, армейци!